Допускате ли, че най-големите борци срещу мафията са лица, пряко свързани или зависими от мафията? Ако вие сте мафиот с огромна власт и финансови ресурси, няма ли да си произведете изкуствени врагове, вместо да дойдат в къщата ви естествени такива? Отговорете си на тези два въпроса, защото само тогава имате шанс да разберете, че се намирате в мафиотска държава. Такава държава не допуска здрави, независими и знаещи личности да заемат държавни катедри, нито да имат авторитет във вашите очи. Такава порочна държава разбива методично на прах всички илюзии на гражданите и те стават мълчаливи съучастници в собствената си екзекуция. Мислете!